покаяваме пред Бога и да искаме милост и прошка от нашия Създател. Защото Даниил 7 глава 9 до 10 стих казва: ето седна стария будни и отвориха се книгите. И в момента Бог разглежда делата на Божият народ, мили приятели. Това е тройната ангелска вест. Това е сърцевината, мили приятели, на тройната ангелска вест, която Бог предупреждава. Последно предупреждава хората, мили приятели. Няма да има друго предупреждение. Сега е предупреждението. Всеки един от нас трябва да си замисли и да си каже: искам ли да бъда спасен? Ако искам да бъда спасен, трябва да се съобразявам с Божията воля, мили приятели. Трябва да се съобразяваме с нашия Бог, а не с човешки поучения, а не с пастора, каквото ми казва, не каквото ми казва папата или католическа църква. Не, брати и сестри, трябва да отговаряме според Божието слово, брати и сестри, защото Лука 4 глава 8 стих какво казва? Писано е това слово, че ние трябва да живеем ние трябва да живеем според това писано слово, мили приятели. И за това живеем в решаващ съдебен момент, мили приятели. И сега, какво казва Божието слово? Настана часът и ние живеем тук, скъпи приятели, живеем в един решаващ съдебен момент. Така че решаващият момент е в твоите ръце. Днеска ти решаваш, братко и сестро, искаш ли да бъдеш спасен? Искаш ли да видиш един ден небе? Ако искаш да видиш небе, мили приятели, сега е времето, което трябва всеки един от нас да си зададе сам въпроса и да си каже: Господи, моля Те, прости ми, че аз съм съгрешил против Твоята воля. Прости ми, Господи, че аз наруших Твоят свят закон, Господи. Но аз Ти благодаря, че имам благодат, че имам един благодат, който Той ме спаси от греха. И който Той ми помогнал на мене да бъда спасен един ден. И това е нашия Бог, Исус Христос, мили приятели. И затова живеем в един решаващ съдебен момент. И въпросът е сега към всеки един от нас. Трябва всеки един от нас да си зададе този въпрос: искам ли да бъда спасен? Ако искам, сега е времето. Утре може би да е късно, скъпи брати и сестри. Какво казва също, мили приятели, поклонение на Създателя, мили приятели? Поклонение на Създателя. Ето, брати и сестри, тройната ангелска вест предупреждава, братко и сестро. И защо Бог казва: помни да не забравяме Създателя, мили приятели? Изход 20 глава 8 до 11 стих. Какво казва тук? Създателят е достоен за поклонение, искам да кажа, мили приятели. И затова Бог казва в Изход 20 глава от 8 до 11 стих: помни съботния ден, за да го освещаваш, 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на седмия ден, който е съботата на Господа твоя Бог, да не вършиш никаква работа, нито ти, нито синът ти, нито дъщеря ти, нито слугата ти, нито слугинята ти, нито добитъкът ти, нито чужденецът, който е в дома ти. Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях, а на седмия ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Амин. Какво казва Бог тук? Помни. Защо Бог казва тук помни? Да не забравяме Създателя, брати и сестри. Съботата, мили приятели, е за нас наслада, трябва да бъде, брати и сестри. Съботната, искам да кажа, заповед, мили приятели, 4-та заповед е паметника, на който трябва да се поклоним на нашия Създател. Не да се поклонявам на човека, не да се поклонявам на човека и да ми каже човека, че Стария завет е отпаднал, че съботата е дадена само за еврейския народ. Ами ние какви сме тогава? Ние тогава не сме ли Божият народ? Ние тогава не сме ли Божият народ? Ние тогава на човека ли трябва да се покланяме, брати и сестри? Божието Слово искрено казва за нас: проклет да бъде онзи човек, който се покланя на човека. И Бог иска от нас какво? Да не се покланяме на човека, да не се покланяме на човешки заповеди. И затова изрично Бог казва тук, изрично Бог казва:
помни съботния ден, да не забравяме Създателя, да не забравяме Господаря на съботата. А днеска много брати и сестри забравиха кой е Създателя. Забравиха Твореца, мили приятели. И Павел казва, ние живееме и дишаме чрез този Създател. Ето защо вземаме и библейските курсове. Библейските курсове, това са, мили приятели, основните учения на Библията. Основата трябва да знаеш. Ако ти не знаеш основата, братко, ако ти не си градиш основата, няма как да израстиш. Няма как да имаш това духовно пробуждане в тебе. И затова Исус казва, нали, там каза една притча за сеяча. Имаше някои добри, имаше някои лоши, ама тези, които бяха лошите, брати и сестри, те бяха само слушатели бяха. А Бог иска да бъдем и само слушатели. Бог иска да бъдем и какви? Изпълнители на Божието Слово. Затова, че, мили приятели, поклонение на Създателя, казва тук Тройната ангелска вест. Какво казва? Че Бог е